Здравейте! В 21-я ден на годината вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Атанасова. Днес ще говорим за това какви са общите теми между България и Сърбия след вчерашното посещение на сръбския външен министър у нас. Ще разберете и как известни личности реагираха в интернет на смяната на властта в Белия дом. Преди това вижте другите водещи теми, събрани от Емилия Запартова в няколко минути. Най-малко 32 души загинаха и поне 110 са ранени при атентат на пазар в иракската столица Багдад. Нападението е било извършено от двама терористи-самоубийци, докато са били преследвани от сътрудници на службата по безопасност. От съображение за сигурност, иракските власти затвориха всички улици, водещи до така наречената зелена зона или районът, където се намират държавни учреждения и много чужди посолства. Самоубийствените атентати вече са редки в Ирак след поражението на Ислямска държава през 2017 година. Последното подобно нападение беше през януари 2018. Министър-председателят на Монголия Ухнагиин Хуралсух подаде оставката си на парламента след протести в столицата Улан-Батор. Недоволството е от справянето на правителството с пандемията от COVID-19. По-конкретно протестите избухнаха след скандал с видео в социалните мрежи за превозването на родилка и бебето й без връхна дреха, обувки и дезинфектант в стационар за заразени с коронавируса. Премиерът изрази съжаление и предложи оттеглянето на цялото правителство. Той уточни, че не смята да се откаже от по-нататъчно участие в политиката. На видеоконферентна среща тази вечер лидерите на страните от Европейския съюз ще обсъждат създаването на европейски сертификат за вакциниране, който да важи за целия Евросъюз. Брюксел призова държавите да ускорят процеса на вакциниране и до лятото да бъдат имунизирани 70% от възрастното население. Евролидерите ще обсъдят докъде са стигнали отделните държави във вакцинирането и как да бъде увеличено производството на ваксини. Те ще бъдат приканени да споделят своя опит във връзка с провеждането на кампании за ползите от ваксините. Своите първи часове като американски президент Джо Байден подписа 15 указа. С някои от тях той осигури радикални промени във външната и вътрешната политика на Съединените щати. Неговият предшественик Тръмп издаде 8 указа за първите две седмици на управлението си, а Барак Обама 9. Строгите мерки за сигурност, които виждахте в последните дни, продължават да действат още в Вашингтон. Привърженици на Доналд Тръмп организираха протести, в някои градове се стигна и до сблъсъци. Повече казва Биляна Бонева. Ден първи в Белия дом. В първите часове на управлението си новият американски президент зададе нова посока на кризата с COVID-19, на овладяването на климатичните промени и на кризата с миграцията. В състоянието, в което се намира нацията, няма време за губене. Веднага трябва да се захващаме за работа. През следващите дни ще подпиша още укази. Байден подписа връщането на страната в Парижкото споразумение за климата, в Световната здравна организация и отмени забраната за влизане в Съединените щати на граждани от някои страни. Президентът сложи подписа си върху документ, който спира строителството на стената по границата с Мексико и отмени разрешението за изграждането на петролопровода Keystone XL. Американският президент подписа и указ за задължително носене на маски в федералните институции за 100 дни. Някои от нещата, които ще извършим, ще са смели и жизнено важни и няма по-подходящо време от днес да се захванем с тях. С много оптимизъм беше изпълнена и първата реч на Камала Харис като вице-президент, която беше излъчвана във виртуалната част от церемонията. Ние не само виждаме какво е било, ние виждаме и какво може да бъде. Ние сме смели, безстрашни и амбициозни. Освен празничната атмосфера, Вашингтон продължава да живее в ритъма на изключително строги мерки за сигурност. Противници на новата президентска администрация организираха протести в различни градове. В Орегон демонстранти атакуваха сградата на Демократическата партия. Денвър противници на Байден изгориха американското знаме. Във Вашингтон също имаше протести, задържани са няколко души, но не са регистрирани сериозни инциденти. Дългия ден по встъпване в длъжност на новия американски президент завърши с небесно шоу с фойерверки, което президентската двойка наблюдава от Белия дом.
Официалният Twitter акаунт на Белия дом Ed Potus беше прехвърлен от администрацията на Тръмп към администрацията на Байден. Това обаче не включва трансфер на досегашните му последователи. Медиите припомнят, че личният акаунт на бившия президент, истинският Доналд Тръмп, е спрян завинаги. Вижте какво написаха в Twitter различни влиятелни личности за вчерашната церемония и смяната на Карула в Белия дом. Френският президент Макрон тагна президента Байден и вице-президента Харис и написа: най-добри пожелания в най-важния ден за американския народ. Ние сме заедно. Ще бъдем по-силни пред предизвикателствата на нашето време. По-силни ще градим бъдещето. По-силни ще пазим нашата планета. Добре дошли отново в Парижкото споразумение. Хилари Клинтън написа, че поемата на Аманда Горман, изпълнена на церемонията, е истински вълнуваща. Тя ни обеща да се кандидатира за президент през 2036 година и аз нямам търпение за това, допълва бившата кандидатка за поста. Самата поетеса написа: аз съм светлината на прожекторите. Само за един ден книгите ми са номер едно и номер две в Амазон. Благодаря на всички. Активистката Грета Тунберг сподели наблюдението си на Доналд Тръмп. Той изглежда като доволен възрастен човек, който гледа към светло и чудесно бъдеще. Приятно ми е да го видя. Кейт Бенет обръща внимание на смяната на туалета на Мелания Тръмп с ярка многоцветна рокля, след като вече не е първа дама. А президентът Джо Байден написа просто: започва нов ден за Америка. Обяснимо в фокуса на предаванията през последните дни беше върху смяната на властта в Белия дом. Но, както знаете, вчера на посещение у нас беше новия сръбски външен министър Никола Селакович, който се срещна с българския си колега, с министър-председателя и с президента. Дипломатът е наричан новото лице на сръбската дипломация. Какви са общите теми между страните? Ние ще говорим сега с колегата Николай Кръстев. Здравейте, нека кажем първо малко повече за новия министър на Сърбия Никола Селакович, за когато се смята, че е нов политик в Сърбия, така, сравнявайки го с предишния външен министър. Това е нашата представа, дали това е нов политик в Сърбия. Нека да кажем, че той не е случайен човек. Той израсна под крилото на президента Вучич, който преди това беше министър-председател. Господин Селакович беше много близък, докато беше президент господин Вучич. Той и още, разбира се, президент. Той беше 3 години и половина, почти ако не ме лъже паметта, главен секретар на президентството в Сърбия. Преди това беше министър на вътрешните работи, министър на правосъдието. Въобще той е ключова фигура. Нека да сме наясно. Той е много близко до президента Вучич. Той е, мога да кажа спокойно, че ще бъде истинския трансмитер на посланията на Александър Вучич към Балканите, към съседите. И идването му в България има своя позитивен сигнал, защото това е второто посещение на Селакович като външен министър в региона. Първото беше в Унгария, второто е в София. Така че това са така все сериозни неща, които трябва да ги разчитаме много ясно във времето. Какво означава това посещението в София? Да, след Унгария и след Кипър той пристига в България. Каква е най-важната политическа тема, която има между нас с Сърбия? Имайки предвид, че ние сме съседни държави, но пък Сърбия не е част от Европейския съюз или поне все още не е. Какви са на политическо ниво темите? По-скоро отношенията между България и Сърбия са водени в момента от един прагматизъм, близост, отново възвръщане на добрия характер в отношенията между София и Белград. Спомните си предшественика на господин Селакович, Ивица Дачич, който в момента е председател на парламента на Сърбия, няколко пъти така остро реагираше на България. Искаше отнемането на ордена на Бойко Борисов, който му беше връчен от президента. Няколко пъти Сърбия така даваше доста остър тон по отношение на България. Сега се надявам, че отношенията ще бъдат малко по-прагматични, малко по-дипломатични. Няма да излизат от този тон, който виждахме по времето на Ивица Дачич. И ще можем отново да говорим за една нормализация в добрия смисъл на отношенията. Повече има икономика в нашите отношения, има енергетика. Затова и не случайно темите, които бяха от дневния ред на премиера и на външния министър на Сърбия, бяха именно в тази посока активизирането на тези проекти.
казвате прагматични, т.е. най-вече отношение по отношение на инфраструктура, очакване на ново откриване на контролно-пропускателен пункт. Всъщност, кое стои наистина на дневен ред между държавите ни, така че тези отношения да бъдат още повече, да бъдат усетени от гражданите на двете държави? Естествено, че откриването на повече гранични пунктове, това е най-важното в чисто човешки аспект, междуобщностен аспект. Разбира се, това са най-важните неща. По-голямата комуникация, засилването на контактите между обикновените хора, това е, разбира се, централното. Но ако го говорим обаче от държавна гледна точка, от икономическа гледна точка, безспорно това са основните икономически проекти. Създаването на конектора между България и Сърбия. Трябва да ви кажа, че аз докато работех в Белград, за тази тема започна да се говори още тогава. 2004-2005 година, 2006. Това беше темата, която беше основната в икономиката на България и Сърбия. Купуването на електричество евентуално от Българската атомна централа. Въобще имаше много голям заряд още тогава за раздвижване на нашите икономически отношения. Добре, сега сме 2021 година, ако не се лъжа. Между другото, сръбската част от магистралата е построена. От една година вече. Какво спира всъщност тези неща, за които толкова се говори, които очевидно имат значение за тези междудържавни отношения, да не са се случили до сега? Мисля, че България закъсня в интерес. Наистината, нашата част от магистралата до Калотина е по-кратката част, не е толкова сложна за изграждане, докато сръбската преминава през планината. Участък, тя наистина е извършена при много добри условия, това трябва да го признаем. България като че ли закъсня, не можа на време да направи този участък, но все пак 48 км, предполагам, че не са чак толкова голям проблем. Както каза министър Захарева, до края на тази година със сигурност ще бъде готова магистралата. Работи се явно усилено по нея. И предполагам, че от Централна Европа до Истанбул няма да има проблем, както каза веднъж премиера, ако си спомнете, няма да има светофар между Централна Европа и Истанбул, който да спира пътникопотока и товаропотока между тези две части на Европа. Да, при срещите с министър-председателя бяха засегнати и проектите Балкански поток, както и стартирането и довършването на изграждането на интерконектора България-Сърбия. Какво да кажем по тези наистина важни енергийни теми? Какво предстои, кога ще се случи? За Балкански поток това е тема номер едно в Сърбия. Все пак Сърбия се очертава като един така централен форпост на Русия и стигането на Балкански поток до Сърбия беше един такъв много важен аспект. Там буквално се брояха дните, часовете, минутите, секундите до пускането на Балкански поток. Сърбия възприемаше себе си като централна точка на енергийната политика на Русия в регион. Не случайно и президента Вучич няколко пъти казваше, че той би се отказал от руския газ, но ако Запада или западните компании му предложат по-евтин газ. Сега едната цена е изразена ясно математически. Другата обаче, която не се вижда отвъд цифрите, е политическата цена, която се получава. И тук е много важен аспект ролята не само на България, но и на Европейският съюз. Ние да бъдем истински партньори, да обясним на нашите западни съседи какво означава тази енергийна диверсификация в крайна сметка от Русия към Сърбия и към Западните Балкани. Защото Сърбия наистина ще доставя газ в Босна и Херцеговина, в сръбската част. Говори се, че може би и в Македония. Така че наистина това, което България пропусна, Сърбия го наваксва много добре. И ако мога да кажа така, България има какво да се учи от Сърбия в нейната политика на Балканите по отношение на това как се спазват интереси и как се извършват нещата до край. Даже стана по някакъв начин обект и тема в изкуството тези българо-сръбски газови отношения. Разпространи се в интернет днес една картина, подарена от министър-председател към сръбския министър-председател. Не знам дали ще видим, но във всички случаи хората са видяли. Да, за тази картина става дума. Да. Хората са видяли. Тя бе върчена доста дискретно, доколкото разбрахме от нашите медии, така че предстои да видим.
Хубаво е, когато важните теми намират отражение и в изкуството. Малко ми напомня, като че на един период от 50-60 години, когато това се инструментализираше в изкуството, постиженията на нашата икономика и култура, но това, разбира се, различни подходи. Важното е да сме близки. Да, разбира се, това са политически жестове, които няма да коментираме в техния изкуствоведски аспект. Там не сме специалисти, предполагам, да. Да кажем и нещо друго по отношение на тези взаимоотношения. Безспорно, ние сме близки физически като народи, доколкото ми е известно според статистиките. България е четвъртата поред по посещаемост страна. Министър Захариева обърна внимание върху възможността за по-интензивен туристически обмен. Представлява ли наистина интерес един за друг? Какво не знаем и какво може да се привлечем повече? България, трябва да кажем, е добре позната в Сърбия. Тук пристигат много сръбски туристи по време на зимните периоди. Сега, разбира се, по време на COVID-пандемията това е доста сложно и дори невъзможно да се случи. Но България е добре разпознаваема на сръбската туристическа карта в този момент. Разбира се, Сърбия се опитва да изгражда своя зимен туризъм, да бъде конкурент на българския в последно време, но български туристи посещават непрекъснато този район в Сърбия, който се намира близко до българската граница. Преди COVID-пандемията, спомнете си колко масово българи посещаваха заведения, хотели в нашата западна съседка, прекарваха там с дни. Манастирите са обект на посещение от българска страна. Дори мога да ви кажа, че в някои райони, близко до границата с България, от сръбска страна, спокойно може да пазарувате с левове, без да имате никакъв проблем. Така че българския лев се разширява. Да. Има своята зона на финансово влияние. Така съм накратко. Имаме ли какво да искаме още от нашите съседи по отношение на българите в западните покрайнини? Имаме какво да искаме и България трябва да бъде доста ясно поставена в тази посока. Ето тук могат да видят вашите зрители, кадри от Босилеград. Това са така местата, където живеят етнически българи. България може и трябва да настоява, примерно, учебниците да бъдат преведени на български език. Това е тема, която виси в българо-сръбските отношения от много дълги години. Наред в последно време, като че ли България някакси не го повдига този въпрос. Виждаме една близост, но не усещаме реалността, но не усещаме реалност в този контакт. Има медии в нашата западна сетка, които твърдят, че в Сърбия не се отделя добро внимание на българите от западните покрайнини. Сега покрай COVID-пандемията не се съобщават данни, дали са толкова много заразени, каква е грижата за тях. И ето това е нещо, което България и Сърбия трябва по-прагматично да водят в своите отношения и да имат още по-засилени контакти. Висящ въпрос между страните. Само с едно изречение. Имате ли информация да е обсъждан на темата Македония по време на тази среща и трябва ли изобщо със Сърбия да бъде коментирана? Честно казано, не виждам необходимост да бъде обсъждана темата Македония в българо-сръбските отношения. Знаем историята каква е, колко тя влияе в отношенията към Македония и спрямо Македония в последно време. Но преди месец и половина министъра по европейските въпроси в Сърбия реагира доста остро на българското вето по отношение на Македония, така че каза, че това може да повлияе и на европейската интеграция на Сърбия. Все процеси, които предстоят да бъдат разглеждани, анализирани. Лошото е, че да не се окаже така, че България да бъде един проблем за Западните Балкани, защото дори в Сърбия няма разбиране на тази българска политика. Силно се надяваме, че това няма да се случи. Благодаря ви. Благодаря за поканата. И на финала една тема, която привлече вниманието ни. Каса вино от Бордо се завърна на Земята с товарна капсула на SpaceX, след като една година отлежава в космоса на Международната космическа станция. Заедно с бутилките има и лозови пръчки, 160 от сорта Каберне Совиньон и още толкова Мерло. Целта на експеримента на Space Cargo Unlimited е да изследва как космическата радиация влияе върху винените компоненти по време на отлежаването.
отлежаване. В края на февруари съдържанието на няколко бутилки ще бъде опитано от експерти дегустатори след вкусовите експерименти. Ще има химически и биологичен анализ. Ние ще ви държим в течение на това. Това е всичко за днес. Приятна вечер и до утре. Сега останете в България в 60 минути.